Окръжна прокуратура Бургас привлече към наказателна отговорност кмета и заместник кмета на община Сунгурларе. Двамата са обвинени за корупционно престъпление по служба, извършено от тях в съучастие. Повече сега ще ни каже Цеца Алексова. Здравей! Здравейте! Окръжната прокуратура в Бургас вече повдигна обвинение на кмета на община Сунгурларе, доктор Георги Кенов, и неговият заместник Тодорка Павлева. Двамата, както и ти каза, са обвинени в корупционно престъпление по служба, извършено от тях в съучастие, като досъдебното производство е образувано през месец ноември миналата година. Касае се за нарушаване на служебни задължения, изключване на договори за отдаването на земи и мери за пасища от името на община Сунгурларе, като целта е набавяне на средства за едната от страните по договора. Любопитното е, че от 9:30 тази сутрин всички телевизионни и радиоекипи бяхме тук пред следствието в Бургас, за да чуем становището на обвиняемия вече кмет доктор Георги Кенов. Той обаче влезе през страничен таен изход, откъдето и излезе, така че към момента не можем да оповестим тяхното становище. Преди седмица, когато беше извършено претърсване и изземване на документи от сградата на община Сунгурларе, кметът заяви, че пасищата са предоставени на земеделски стопани, а всички договори с тях са били предоставени като копие на разследващите. Информация на Цеца Алексова.